Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моите любими продукти за месец април и до средата на май, защото вече го преполовихме този хубав месец, както и нови придобивки и моите първи впечатления от тях. Ако смятате, че ще ви бъде интересно, останете с мен и гледайте! Както вече съм казвала, аз обичам да експериментирам и да разнообразявам козметиката си. В общи линии доста малко са нещата, които след като свършат, веднага си ги купувам пак. Заради това ще започна с тях първо, понеже са малко на брой. Продукт, с който искам да започна е ето този душ гел на Avon в аромата си Mystic. От много години го ползвам. Дори в момента даже се опитвам напрясно да се сетя от колко много време, но не мога, наистина адски много време. Аромата е страхотен, действието му върху кожата ми е страхотно, цената му винаги е много ниска. 7 лева и 20 стотинки струват 720 мл. Не е много ниска като цяло, но за качеството му, за аромата му и за всичко, което той предлага, определено цената си заслужава. Препоръчвам ви го силно, ако обичате сладникави аромати, защото аз съм човек на сладкото, освен за ядене, основно за ядене. Но така, препоръчвам ви го наистина, да. Няма да се разочаровате от този душ гел, обещавам ви. Следващия продукт, който доста време ползвам и продължавам да си купувам и продължавам, е ето тази мицеларна вода на Билка, която за съжаление вече ще свършва и ще трябва да си я подновя отново. Тя от серията им с бяло грозде, изчиства грима ми много добре и лицето ми, не усещам никакви кожни раздразнения и съм много доволна от нея. Сега съм решила всъщност да пробвам розовата мицеларна вода на Гарние, но отново ще си купя Билка задължително. Тази мицеларна вода я ползвам и с ето тази гел скраб и от нея също съм много доволна. Доста от влогърките, които аз следя и които са я ползвали, казват, че не почиствала добре грима им гел скрабта и не са доволни от нея. Според мен лично мицеларната вода е за почистване на лице и грим, а тази скраб е за почистване на лицето. Аз не очаквам от скрабта да ми изчисти грима, заради това и може би не съм разочарована, но ако и вие имате очаквания от гел скраб да изчиства грим, определено тази няма да ви свърши работа. Доволна съм как ми почиства лицето, 2 пъти седмично се мия с нея. Така, в общи линии няма да разпъвам много лукуми, защото моите съседи си правят ремонти и аз се ядосвам постоянно, защото тъкмо в момента, в който аз започна да говоря и така да се каже се развихря, се започва едно пробиване на дупки и рязане на плочки и така нататък и много се ядосвам. Заради това просто ви казвам, че тези два продукта наистина се заслужават и са много хубави. И ако в следващото видео с нови придобивки видите, че нямам тази мицеларна вода, не се притеснявайте, ще си я купя отново. Следващия продукт, който продължавам да подновявам и ще продължавам, може би докато съм жива или поне докато го произвеждат, е ето този интимен гел на Билка с лавандула. В предното си видео ви показах другата разновидност с Невен. Владо ползва него. Аз ползвам този с лавандулата, защото повече ми харесва аромата му. Иначе действието и на двата е много добро и сме много доволни. Препоръчвам ви го силно. Следващия продукт, който подновявам и ще подновявам и който всъщност спада и към нови придобивки и към любими продукти, е ето тази паста за зъби от Oriflame. Преди 2 месеца най-накрая се престраших да взема от тази паста, за да я пробваме и останахме много доволни. Не оставя никаква плака, не оставя лош дъх, не лети много, така че наистина се заслужава. Ако имате някой близък, който е представител на Oriflame, задължително се я вземете. Следващия продукт, супер хаотично ги взимам между другото, просто виждам продукта, който си подновявам и така си го придърпвам към мен. Следващия продукт, който подновяваме от година и нещо насам е ето този стик на Жилет, който е с 48 часова защита, така пише. Нямам думи, наистина не знам как да опиша това чудо на чудесата. Знам, че е мъжки, аз нямам нищо против мъжките аромати, аз много обичам и мъжки парфюми, дори ползвам, така че наистина давам му точно 10 секунди максимум, за да попие в кожата ми и след това все едно не съм сложила нищо, няма никакво лепкаво усещане, никакъв дискомфорт.
прибирам се след дълъг работен ден, когато съм била в стресови ситуации, когато е трябвало вече да съм се изпотила и да си лечи, но, уви, този красавец не позволява и изключително сме доволни и аз и Владо си го ползваме. Ще трябва да го подновявам отново. Този оранжевия всъщност ни хареса като аромати на двамата и така, препоръчвам ви го силно. Ако имате проблем с изпотяването, а и както знаем идва лято, това е продукта. Следващия продукт, който от скоро подновявам и това е вече трета опаковка, е ето този черен турски сапун на Avon от серията им Planet Spa. Няма такова чудо на чудесата. Ходих на едно обучение и там го бяха изкарали като мостра. Казаха ми да си измия ръцете с него. Намазах така един стабилен слой. Потърках, изчаках малко, измих си ръцете. Наистина бяха като бебешко дупе. В следващата кампания си го купих и вече, както казвам, трета опаковка ползвам. По принцип пише, че е хубаво да се сложи хубав дебел слой върху цялото тяло, но според мен за цената си това предложение, което са отправили, е неуместно, защото е изключително голямо разхищение на продукта. Аз слагам колкото 2 бобени зърна, примерно, продукт върху такъв пуф или гъба, разпемвам го, получава се един много гъст мус, който е уникален, уникално мирише. Исках всъщност даже и да ви покажа, че цвета му е черен. Не, уникално мирише, просто леко ориенталско, но страхотно, страхотно, страхотно. Чаквам 1-2 минути след като намажа цялото си тяло и отмивам. След това имам чувство, че просто не е моята кожа. Все едно току-що съм си сложила нова кожа. Наистина е много готин. Препоръчвам ви, ако го видите на хубава цена, да си го вземете. Следващия продукт, който подновявам вече от 3 години, да не ви излъжа, но мисля, че са 3 години, е ето тази термозащита на Юджин Перма. Много съм доволна от нея. След като се изкъпя, на влажна коса я нанасям, после се суша и косата ми не е толкова изтощена, колкото би трябвало да бъде, въпреки че, както виждате, е доста така буйна, но аз не я изправям с преси често, само в някакъв супер специален повод или я къдра и така нататък. Така че в общи линии гледам да я щадя максимално много и този крем наистина много ми помага. Не знам откъде можете да го намерите, честно казано, може би някъде в интернет проверете, защото по магазините го няма. Аз си го взимам посредством моя позната фризьорка. Така, приключихме с продуктите, които подновявам, които казах, че са малко, но определено не се оказаха малко. Започвам с продуктите за коса, които са нови придобивки, които съм пробвала и ще ви казвам първите си впечатления за тях. Следващия продукт е ето този шампуан. Опа, служебният ми телефон звъни. Следващия продукт е ето този шампуан на Yves Rocher с коприва, води се за чистота. Отидох в магазина специално за да си взема шампуан. Бях се насочила към тези на Елсев, които се возят за мазен скалп и сухи краища. Но консултантката, която беше там, ме отказа. Каза, че въобще на нея не е подействал само шампуана. На мен маската ми се стори твърде скъпа, въпреки че е доста интересна. Слага се на суха коса, което е нещо много ново и се слага в корените, което е още по-ново нещо, защото, както всички знаем, маска се слага ето тук в дължините. Как да е, препоръчаме някаква марка, която аз дори да не разбрах как се казва. Помолих я 3 пъти да ми каже и тя ми я казва, обаче аз не я чувам и не я разбирам. Еми ето ги моите съседи, нали чувате за какво говоря? Въобще не мога да... Ще се наложи май да са гръмна вече. И така, скъпи приятели, след 2 часа почти пауза заради ремонта на моите съседи, продължаваме нататък. Преди малко ви показах този шампуан и казах, че съм много доволна. Или той ли беше, или не беше. А сега де, кой беше? Този шампуан беше, да. Та така.
Отидох специално да си взема, както вече казах, шампуана на Елсев, но си взех този. Винаги съм мислила, че Фроше са много скъпа козметика и не съм се спирала на техни щандове, но в крайна сметка се престраших да погледна поне продуктите им, понеже съм чувала хубави неща за тях. Бях чувала, че имат точно такъв шампуан, който е замазен скалп, но беше свършил и заради това си взех този за чистота. Много съм доволна. Ползвам го в комплект, така да се каже, собственоръчно направен, с ето този шампуан на Билка за себорея. Двата шампуана заедно, когато ги ползвам, ми помагат наистина много. Както ви казах в предното си видео, ми се появи проблем с косата и много ми се лющеше скалпа. Заради това реших да сменя шампуаните. Оказва се, че са ми били много силни. Аз ползвах един на Вела за доста кратко време, може и от него да е, не знам. Да, както и да е, тези два шампуана заедно ги използвам. Първо се измивам на корените с този, след което по дължините се измивам с този. Наистина ефектът е уникален. Днес ми е трети ден след измиване и наистина косата ми изглежда все едно съм я измила вчера. Много съм щастлива и доволна от този факт. Препоръчвам ви ги и в Роше го намерих за около 5-6 лева. Мисля, че беше. Билка е около 4-5 лева. Пак нещо такова. Бюджетни са и наистина се заслужава. Много са хубави. Следващия продукт, който е новичък, са ето тези тоалетни трици на Христина Козметикс с кафе. По принцип не обичам аромата на кафе, защото не пия кафе и не ми доставя удоволствие. Но, както и в предното си видео казах, има голямо разочарование с другите, които са пак на Христина Козметикс, които са с кокоса. Имаха ужасен аромат и въобще не ми харесваха, заради това ги махнах. Подарих ги на приятелка, която беше много щастлива. Така де, като се абстрахирам от аромата, действието им наистина е уникално. Ще ви ги отворя да видите. Ето като маска така изглежда. Много финни са частиците за ексфолиране. Ползвам ги веднъж седмично. Както вече казах, използвам и скрабта на Билка 2 пъти и това веднъж. Не е хубаво да се ползва всеки ден. Всички много добре знаем, защото се наранява кожата така. И така, в общи линии тези струват 3,20 и наистина са много над, качеството им е много над цената си. Заслужават си, пробвайте ги, няма да съжалявате. Следващия продукт, с който реших да разнообразя колекцията си от душ гелове, понеже аз сега ви показвам 3, но те са много. Всеки път с нещо различно, зависи от настроението ми. Отидох до магазина и с така огромното желание да си взема този на Cottage. Само че не този с черешата, ами с лешник и какао. И исках да видя и този с карамела, защото чух доста добре отзиви, но този бомбонен розов цвят ми привлече погледа и когато го отворих да го подуша, наистина просто нямаше как да не се го сложа в кошницата и да не си го купя. Когато свърши, ще си взема този с лешница и какао, защото и той мирише уникално, но след време може би пак бих се върнала към този аромат. Супер бомбонен и цветен аромат, точно за лятото, свеж и наистина целият апартамент тухае на душгела, след като го използвам. Той е с череша и шамфастък. Не са скъпи, мисля, че около 4-5 лева струваше това шишенце, което е 250 мл. Заслужава си, пробвайте го, ако обичате сладки аромати, както вече в началото казах, аз съм фен на сладкото в всякакви форми. И така. Продължаваме с нещо мое много любимо, което нямам търпение да използвам и лятото. Надявам се да не свърши до тогава. Ако свърши, ще трябва да се взема ново. Това е ето това олио с златни частици от Avon, от серията им Planet Spa. Уникално олио. Аромата му е просто божествен. Наистина нямам думи да опиша колко много ми харесва. Кожата ми е супер мека, има съвсем леки блестящи частици, които сега, понеже навън леко започва да се стъмва и няма да можете да видите, но ето тук отдолу се складират, когато стои доста време така. После си го разклащам и се получава ето тази смес. Води се за масажно олио за тяло. Хора,
Няма да съжалявате. Обещавам, наистина. Наистина обещавам. Просто съм очарована от този продукт. Наистина е малко скъпичък, около 10 лева мисля, че е в каталозите и не всяка кампания го има, така че следете, ако имате познат от Avon и непременно го пробвайте. Следващите два продукта са ето тези два крема за лице от Avon. Когато станах представител, това е преди 6-7 месеца, имаше да се събират някакви там точки и да се избера подарък. Всъщност в единия подарък, който аз си избрах, този крем ми го бяха пратили подарък. Ползвала съм го не много, защото от така доста време насам бях спряла да ползвам кремове, което е голям минус. Хора, мъжете си лицата, особено вечер, хубаво е, полезно е, защото трябва от млади да се грижим за кожата си. Този ето такъв, леко гелообразен. Аромата му е както на почти всички продукти на NutriFX, наподобява аромат на памук. Много лека текстура има, не усещах силно омазняване. Приятен беше, особено когато си лягам вечер. Приятен беше, особено вечер, когато си изчисти гръма и се намажа и си легна. Чувствам се много добре. Следващия крем го получих наскоро. Отново от такава мотивационна програма беше. В подарък с едно червило. Ето това. След малко ще ви го покажа. По принцип този крем синичкия се води хидратиращ, той е гел крем, докато този си е точно крем и се води точно за моята кожа, за комбинирана кожа. Ето го как изглежда. Отново лек така аромат на памук. Откакто имам този, вече забравих за този крем. Ползвам го всяка вечер и наистина не съжалявам. Лицето ми го усеща мекичко, чисто, приятно, въобще няма и помен от раздразнение и каквото и да било друго. Много съм доволна от тия кремчета. Това е даже и с фактор 15 и се мажа и сутрин с него, преди да се гримирам. И така, в общи линии наистина се заслужават и двата крема. Ако ги видите на хубава цена, можете да ги пробвате или да помолите някой ваш приятел да ви даде острички за тях, за да ги пробвате предварително. Заслужават си. Продължаваме с моята така любима част, понеже аз съм манячка на тема парфюми. Нямам скъпи парфюми. В смисъл, не си купувам скъпи парфюми. Купувам си повечето пъти парфюми от Avon, които ми харесват и смятам, че всъщност те правят уникални парфюми. Много съм доволна от ароматите им и най-вече от ето този Attraction. Наистина съм възхитена. Супер траен аромат. Пръскам се сутрин, както вече съм ви казвала, аз водя много активен начин на живот. По цял ден съм навън и вечер като се прибера, дори след като се изкъпя, се усеща аромата. Много е траен. И следващия е ето този, който взех и на Владо, мъжкия. И при него е абсолютно същия ефект. Сутрин като се напръска, вечер когато се прибере от работа, когато го гушна и още усещам аромата от сутринта. Заслужават си, не са на висока цена и наистина, да не кажа, но могат да бият доста дизайнерски парфюми и по трайност и по аромат. И следващото, мое много любимо нещо, което доста време искам, но нямах възможност да си взема. Не за друго, просто според мен много пари трябваше да дам за един парфюм, се къпя в парфюм буквално и не исках да рискувам. Предпочитам по-евтини, но много, отколкото скъпи един и да си го къткам и да си го пазя. Понеже моята майка много добре знае, че аз си умирам за ето този аромат и някакси ми изненада. И ме изненада доста приятно, като ми подари тази малка сладка опаковка, която е на половината вече. Обожавам този аромат, много е траен, много е приятен. Просто няма друг такъв аромат. Аз не мога да направя аналогия с никой друг. Опаковката му е супер атрактивна. И аромата му е страхотен, супер траен е, наистина. И ако имате възможност, вижте го, ако вече не знаете за този парфюм все пак. Alien на Terry Mugler.
уникален. Аз наистина нямам какво, ще говоря едни и същи неща постоянно, защото не мога да намеря по-подходящи думи. Уникален аромат и уникална трайност. Естествено, за накрая съм оставила най-сладкото, предполагам, както за мен, когато гледам другите, така и за вас, декоративната козметика. Ще започна с две четки, които са на Милмар и са от Lidl. Тази е за руж. Така пишеше, че се води за руж, а тази е за пудра. Козъмчетата им са много мекички, много приятни. Единственото нещо, което ме дразни в тази е, че е малко рехава. Според мен трябва да е една идея поне, ако не две, по-плътна, но все пак струваха по 4 лева. Аз четох доста за тези четки, пишеше, че са доста добри и си казах 4 лева за една четка, защо да не пробвам. В крайна сметка взех си тази, взех си и тази. Тази е за руж, както казах, ползвам я и за контуриране и наистина съм много доволна, понеже моя контур е... Повече продукт трябва да се вземе, за да мога да си го сложа на лицето и да си личи, че нещо е пипано, а не просто една линия и до там. Четката наистина е добра, гъста е, както може да се види, по-плътна е, скосена е и наистина е много хубава. Аз съм много доволна, поне за сега ме устройва напълно. Малко по-натам съм решила, че искам да си взема хубави четки. Не съм сигурна още дали на Real Techniques или на Sigma. В крайна сметка се чудя и за... Не знам точно как се произнася, дали е Зоева или Цоева. Общо взето между тези трите се колебая и ще видя в крайна сметка какво ще си взема. Но за сега тези си ме устройват напълно. Тази седмица в Lidl са на промоция. Ако имате Lidl във вашия град, отивайте веднага и си вземете. Наистина се заслужават. Следващата нова придобивка, която наскоро си взех, е ето този хайлайтър на Aura в цвят 220 Moonlight. Надявам се да се вижда така. Ето го, съвсем лек, седефен цвят е, нищо особено. Аз такъв търсех, защото все още сме пролет. Имам една идея за един леко по-розовещ за лятото, защото така лицето става по-тъмно, кожата, всичко става по-тъмно и в общи линии мисля, че ще ми трябва по-розовещ. И все пак от Avon изкараха един нов продукт, който ми беше доста интересно да пробвам. И това е този озаряващ продукт за лице. По принцип, първоначално аз си помислих, че е основа за грим. И си казах, ще взема основа за грим, защото искам да ги съпоставя с... Във Facebook писах един пост миналата седмица за това, че можем да използваме Aftershave вместо основа за грим. И исках просто да ги съпоставя, защото аз не бях ползвала основа за грим и не исках да звучи така се едно. Ами аз не съм ползвала, ама става, пробвайте. Исках да съм се уверила, обаче се оказва всъщност, че това не е основа за грим, ами е озаряващ продукт, който ще се опитам да ви покажа, въпреки че светлината наистина е доста кофти. Ето как изглежда като се сложи, вече като се размаже. Ако изобщо се вижда някаква разлика, съвсем леко има ни блестящи частици и мен това ме навежда на мисълта, че мога да си го ползвам и за хайлайтър, особено за лятото, въпреки че е течен. Все още не съм го пробвала и не мога да си кажа мненията за него, но исках да ви покажа и да знаете, че има и такъв продукт в Avon вече. Когато го тествам, може би вече като го изхабя, ще съм си казала искреното и цялото мнение за него. Следващия продукт отново от Avon е ето този фиксиращ спрей. Какво да ви кажа? Доволна съм. По принцип пише, че е за подготвяне и за подготвяне на лицето и след това, след като се гримирате, за фиксиране на грима. Аз не съм го ползвала за подготвяне на лицето, в интерес на истината. Ползвам го само за фиксиране. В началото усещам едно опъване, така стягане, но определено грима ми не мърда, нали, доколкото метеорологичните условия навън го позволяват все пак, но наистина като се поставя преди да започна да слагам този фиксиращ спрей и след определено има ефект и грима ми е много по-дълготраен от преди. Така, следващото е този фондютен на Maybelline Fit Me в цвята 115.
бях отишла да си взема Healthy Mix на Буржуа, защото вече реших, че спирам с всякакви фондютени от Avon, понеже не мога да си улуча света и съм се ятосала тотално. Въпреки че сега съм се накупила толкова много мостри, за да пробвам и да видя, защото пък клиентките ми ги хвалят тези фондютени и ми казват, че са много хубави. И аз сега си казах, сега ще си взема аз мостри, ще си пробвам, да видим, може пък и да стане. Да се спогодя с някой от фондютените им. Но така, в крайна сметка, бях го гледала на реклама. В този момент виждам до щанда на Буржуа, щанд на Maybelline и си казах да погледна пак там и видях този. Сетих се, че съм гледала рекламата, беше на промоционална цена и си казах, взимам го. Ще видим как ще се спогодим с него. В крайна сметка, доволна съм, не е много покривен, поне не е за покривността, която аз искам, понеже аз имам някои така петънца по лицето, които са вследствие на дългото излагане на слънце и не съм ползвала кремове и така нататък. Нали, млада, силна вилна, но вече осъзнавам, че не трябва да е така. Харесва ми, като го нанеса вече втори слой, има покривността, която аз искам, издържа достатъчно време, единствено, понеже аз съм с комбинирана кожа и в тези зоната имам омазняване, от време на време така виждам, като се прибера от работа, че вече се е поизтъркал, но това е напълно нормално. Много ми харесва, не е на висока цена, единственото нещо, което мога да дам като съвет на Maybelline е да го направят в опаковка с помпичка, защото така се разхищава много продукт и е много по-удобно с помпичка всъщност. Следващите два продукта са за очи. Това е любимата ми спирала, всъщност, която трябваше да ви покажа още в началото, която не спирам да подновявам. От Avon е пак, серията им Lux. Уникална спирала, четката е страхотна. Аз не обичам по принцип силиконови четки и тази ми направи впечатление. Разделя миглите ми много добре и съм изключително доволна от нея. Може би това ми е третата спирала вече такава. И междувременно си купих една друга, която се водеше ефект без грим, но тя е от Oriflame и е в ето този много симпатичен лилав цвят. Аз, понеже съм с зелени очи и на мен лилава спирала, преди съм си слагала преди много време, но е била много ярко лилава, ми стоеше добре и си казах, дай да пробвам сега. И ми хареса, в интерес на истината, да, нейната четка е силиконова, но не е от тези силиконовите, като на Maybelline от предишното ми видео, което ви показах, което ненавиждам. Ами си е като с косъм, само че е силиконова. Как да го обясня? Не знам, харесват ми и двете много и си ги ползвам непрекъснато. Редувам ги то едната, то другата, пак казвам, зависи в какво настроение съм. Препоръчвам ви ги. На тази цената й беше около 8-9 лева, когато си я взех, а тази се плава и цената от 10 до 15 лева горе-долу, което за мен си е сравнително добре за една хубава спирала. Продължаваме с червилата, които се превърнаха в мои абсолютни фаворити и си ги ползвам доста. Надявам се силно да видите хубаво цвета. Това е обновената серия на Avon Mark. Ето го цвета. Казва се Matte for Mauve. Няма номерче, така някакво с което да се отличава. Хидратиращо червило е, но понеже аз съм пушач, не издържа толкова много, колкото би ми се искало. Но все пак то си е моя вината. Ако не пуша, определено ще издържа поне 4-5 часа. Следващите три са от матовата серия. Аз съм влюбена в матовите червила на Avon. Супер трайни са и наистина съм много доволна. Първото червило, което си взех тяхно, е ето това. Berry Blast се нарича цвета. Уникален цвят. Аз сега ще се опитам да ви го покажа. Аз съм фенка на този цвят. Дори кейса ми е такъв за телефона. Въобще много ми харесва и как ми стои. И заради това се престраших да си взема това червило и да го пробвам. Очарована съм, издържа много време, въпреки че пуша, въпреки че постоянно пия течности и така нататък, издържа. Следващото, което си взех, е ето това, розовото. Сега от него ще се намажа. Реших да експериментирам малко и да си взема някакъв малко по-ярък цвят. И понеже аз не нося само едно червило, винаги смесвам поне две червила, докато достигна цвета, който искам.
си казах, трябва да имам едно малко по-ярко, за да мога да си преливам нюансите и да ми се получват нещата в крайна сметка. Извинявам се много, но се чистя, защото ще трябва да ви покажа и третото. Третото го получих подарък с кремчето зеленото, което ви показах преди малко. Цветът е много приятен, телесен, дори леко розов, леко прасковен. Наистина цветът е уникален. Надявам се да можете да го видите добре. Пак ще го покажа. Наистина матовите червила на Avon си заслужават. В повечето случаи струват около 5-6 лева. Има случаи, в които струват и по 7-8, но тогава акцента не е върху тях. Дори в тази кампания 2 червила са 10 лева, което си е направило промоция. Наистина съм много доволна и съм много готини и ще продължавам да си ги взимам. И привършваме последните... Така, следващите две неща са от списание Glamour като подарък. Аз съм голяма фенка на Валери и много я следя. Още когато разбрах, че ще се снима в списание, много ми беше интересно кое е списание и така нататък. Много бях сигурна, че ще си го взема. В крайна сметка се оказа, че с списанието, което е за май месец, предлагат и ето тези гланцове за устни на Essence. И си казах, давай Ивет, отива и взима, и докато не са свършили, първо намерих телесния цвят, който е. Него го подарих на приятелка, понеже на мен ми е много светъл, аз не обичам чак толкова прозрачни цветове. След което си казах, че трябва да намеря ето този, но не можах да го намеря и се примирих с розовия, който е много летен, много бомбонен цвят. Не е много траен, но е приятен, не лепне, не оставя никакво такова усещане. И накрая, вече може би преди седмица, ми се наложи да отида до автогарата и там влязах да си купя вода и всъщност видях списанието още отдалеч, затичах се чак да не ми го вземе някой. И си взех и този цвят. Всъщност от него съм малко по-доволна, харесва ми повече. Определено ще се нося и двата. Цената на едно списание е 3 лева, мисля, че беше 3,50 и получавате... защо хвърлям? И за 3,50 получавате списание, което да си четете и гланц за устни в пълния си размер. Наистина много готина находка, много интересно предложение от Essence. Благодаря ви за тази идея. И в общи линии това е, ако още можете да го намерите, може да си ги вземете, наистина се заслужават, много са готини. И така, мили мои дами и евентуално господа, приключих това видео вече, не знам колко дълго ще стане, с цял ден занимаване заради моите съседи, любими, прекрасни. Но все пак, ако това видео ви е било интересно и ви е харесало, моля ви, дайте палче нагоре, можете да се абонирате за мен и за канала ми, можете да, така ще виждате първи видеята, които качвам. Ще сложа линк на Facebook страницата ми, тъй като съм още новичка. Се надявам така да ми казвате, ако нещо не ви харесва, ако смятате, че нещо мога да променя, с удоволствие би го направила. Следващото видео, въпреки че е малко късно вече, ми се иска да е за баловете. Искам да ви разкажа за моя бал набързо, искам да ви покажа аз как изглеждах и се надявам, защото тази година вече е късно, но се надявам поне за другата година, тези, които ще бъдат абитуриенти или за по-другата, да се замислят малко преди баловете, да седнат и да обмислят много добре нещата, защото после в повечето случаи съжаляват. Това беше всичко от мен и